Скъпи мои седмокласници, предстоят ви много важни изпити и съм тук да ви кажа, че успехът е с вас. Че през годините положихте усилия, някои много, някои много повече, но утре и в петък е моментът, в който да покажете какво сте научили през изминалите години. Ще трябва да се разделим, но вярвам, че всеки ще поема по своя път с увереността, че наистина е научил нещо. Даже един бял гълъб в момента лети наоколо. Пожелавам ви много успех, много търпение, много концентрация. Не се притеснявайте, покажете най-доброто. И знам, че всеки от вас ще постигне това, което е пожелал, защото, както винаги казвам, изпити винаги ще има, но най-важното е да бъдем добри хора и аз вярвам във вас, че вие сте едни добри млади хора, които да бутат света напред и че обществото ни има нужда от такива. Пожелавам ви много успех, стискам палци и едни страхотни резултати, такива каквито заслужавате.